У нас поредна спасителна акция в планината с хеликоптер. 70-годишна французойка е паднала в района на хижа Вихрен. Тя е с тежка черепно-мозъчна травма. Жената е била предупредена от водача на групата, че маршрутът в района е тежък, но въпреки това е тръгнала. Екипите на планинските спасители веднага достигат до нея. Жената беше транспортирана с въздушна линейка към болница Света Ана в София. За 35 минути бяхме на мястото, бяха ни пратили пак много точни координати, намерихме ги веднага. Тъй като, като говорихме тази сутрин с планинска спасителна и те казаха, че нали, аз ги питах дали ще има техни хора там. И се оказа, че за тях ще бъде, за колегите от планинска, ще бъде необходимо 3 часа, за да отидат до мястото. Да, представете си при тази травма, колко часа трябва да я носят на носилка, на гръб, на, за да я докарат до някакво болнично заведение. И когато пристигнахме, беше в съзнание, макар че го е губила на два пъти, докато непосредствено след удара. Иначе ниско енергийна травма, паднала си от собствения ръст. Има счупена ръка, доста тежко счупене, може би и в рамото, с външна фрактура на китката. И, но мисля, че ще се оправи. Няма гръбначна травма.